Пичо, аз съм Милката ВГ, тук с мен е Лоу БГ, не искаш да играем Capture the Flag. Секунда само да се пусне на First Person, защото съм... Не знам какъв съм. Какъв съм, бе? Няма да факам. Окей. Capture the Flag. Не third person, искам first person. Малко лагва, защото не знам що. Защо? Не знам. Добре. То не се виждаме, бе! Пах си. Хубаво, играй сам. Добре. Смисъл така ние пуснем. Добре, ама и ти говори. Добре, хубаво играй. Аз съм наред. И аз съм наред. Стоп. Оп, къщи, тук. Май същам. Нищо на също. Остана, бе. Монте фур. После ще видя коста. Така. Телефон звъня на време, че пак с теб се появил, няма да бързам. Виж го да книга. Послушай. Out of the wood. Piece of shit, motherfucker. Но само стрели, човек. Аз нямам стрели, бе, брат. Аз имам лък, ама нямам стрела. Нито една тъпа стрела. Нашите ги нямам. Нашите ги няма за пръв път, защото са на погребени. Не тук. Ако това наричате мост, моите хора... Аматьор. И в моста на дупки трябва да се скача през почти всяко блокче. Така че аз го влияш и запомня. Защо ми го няма по дяволите, че е сплейта? Ми сложих го! 2 пъти даже. Бах, че се спаля, ама. А да ли че там къде те бронята боли? Че сплейт? Не ми да. А сега вече има. Правите, бе, нашите, бе. На този мап веднъж сложих заглавие спукаха ми. С такива емотиконки. Хората са го гледали. Ловейки му даде палец. Абе, бе, дайте ми стрели, бе. Не досах се. Ама ние нямаме сега пътка. Къде ни е пътката? Ма не сте... че... Честита ми диамантена броня. Как диамантена? Виж, бе! Някой изкопал такива. Какви? Даймонд блокове. С каменна кирка? Да. Ма откъде, бе? Не, с айрон кирка. Ма откъде? Те от тука. О май гад, човек! И на това мапи не трябваше да се сече. Къде то? Искам да вземем. Мини капчерна флага. Ха-ха-ха, ние капчернахме флага. Ха-ха-ха, ние капчернахме флага. Ха-ха-ха, ние капчернахме флага. Ха-ха-ха, те са слаби идиоти. Аре, влез ми, бе. Кук. Базливка. Аз да съм направил Diamond Brazil, бе, вярно, бе. Diamond Brazil е по-силна. Човек! Той Сега ги направя на решето, човек. Той Лоу БГ речко това малко повече. Каза, кой е изпитва? Не е човек.
Скара се около. Ей, ти ни капчърнаха флага. Why? Защо? Защо? Какво има тук долу, бе? Аз никога не съм ходил тук. О, яко, тук има нещо като лъжица. Вижте. Тук има диаманти, голд, всичко, бе. Мале, тук трябва да слезнеш. Ако има нещо на света, което аз да не ям, аз, защото почти нищо не ям, аз съм някакъв кюбов. Ние ги бием по килове и по плеери. По флагове сме равни. Един на един ли сте? Да. Аз съм 1-0 за нас. Ти къв си червен? Червен. И аз съм червен. Значи съм друг малко, така че не съм червен. Е, да. За жалост. Чупят, рипсам, Реал, лайф. Ой. Защо имам странното чувство, че има хакер в сървъра? Имам странното чувство, че ще падна. Странното чувство. Я клекни. Буп. Това е нещо. Ще има някакъв от вашия тим с моя скин. Копирайтед. Не. Какво не? Blood. Red team won the match. Що? Защото... Бяхте ли се един на един по-добре? Има повече килове, човек. Колко на това? Един на един. Помниш? Ма ние сме повече с киловете. Чува не може. Толкова се обича. Ама колко се бурх. Аре, аз съм ред. То съм ред, бе. Дял. Аз май съм на това мап. Виж, човек, аз май съм на това мап. Не съм. Не се стори, че това е твой мап. Еми, жалко. Тото съм червен. Пак. Дай Боже да бим. Толкова ли си тъп, бе, тъп? Мой. Аре, мое. Мое кила. Мое. Няма как да се отрече. Къде ще е? Умри, бе. Еми, аз направих само дабъл кил, ама после умря. Ама, Кажу съм на ръбъча. аз съм като куче умря. Аз малко ръша, ама. Ние говорим с флаговете и киловете, човек. И флаговете и киловете. Ние с флаговете сме равни. Като равенство. Да, бе. Ето, блок, гет ме уби. И сега той ще умре. Ама, май аз ще умре. Не, шаре, бе, бълък. Його. Капчернаха ни флага, какво да... What the fuck? То влезна с гръм и тряса го, бе. Марко, я клекни. Клекнах. При нас в същото време влезна един с гръм и трясък. Не сме на същия мап просто. Усещам всичкото е жестоко. Усещам Спре какво. играта. И се надеся. Идвам за вас. Педера си и ки мръсни. Какво стана? Ко се случи, бе, брат? Моро бъхна. Живей, бе. Ко се случи, човек? Какво
вече ме заболя гърлото. Какво се издава? Бей, чек, какво каза? Как криш, какво? Опа, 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 опа. Умри, бе. Умри. Умря. Чуйте го хора, ще отидеш в анимация. Почва се. Най-обичаме така да става. Майка ти, защо си в тази вода, бе? Тук не го изпокоя. Идва се за тебе, говно! О, бихме. Хората едва ли знаят какво е говно. Лайно. Аре, бе, чунг! Насран чунг. Брат, никой не може да чуе, че съм червен чунг. Ей, сега ще ме еба майка. Аре, да свършваме с този епизод и да покажем. Умре! Готова съм да потискам. Да. Хубаре. Аре, хора! Чайте сам да съм метна и да приключвам. Да цъкам май меню и да приключвам. Цъкам май меню. И това ще е всичко от този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте положителна. Ако не, не давайте положителна. Мене само убиха няколко пъти като куче. Аз бях на КТБГ, с мен беше в БГ. И до нови срещи. О, пегнато, като куче.